съм съвсем доволен, че не загубихме. Аз мисля, че и не заслужавахме. Бехме наказани жестоко, между другото. Терена беше много тежък. Той беше тежък и за двата отбора. Не казвам нещо странно, но в крайна сметка беше по-трудно, защото ние се стремяхме да организираме непрекъснато постепенни атаки. Етър се защитаваше много добре. Терена не позволяваше да се играе много индивидуално. Опитахме се и бехме така до гола равностойни, по принцип. Нали, мисля, че владеехме топката, опитахме се, нали, да правим така успешни постепени атаки. Не ни се получаваше, не можахме да сътворим нещо, което да ни направи печеливши. В крайна сметка бехме наказани с две грешки. Направихме две грешки в началото на второто полувреме и двата пъти ни наказаха. Хубавото беше, че футболистите си повероха и до края на матча, нали, в последните минути най-вече, успяха да обърнат матча с два късни гола. Да. Виждахте ли какво правят играчите в тази мога? Не, беше трудно. Трудно беше. Наистина беше почти така изключително трудно да се играе футбол, нормален футбол, но в крайна сметка това са условията, съобразяваме се и това е. Като че ли може да съжалявате през първото полувреме, че не поведохте в резултата, стояхте по-добре на терена? Да, аз така казвам, че стоиме добре на терена, опитваме се да играме, не ни се получават нещата в атака. Атака сме много, много, много ялови, за съжаление. Извън матча, тези неща, които се случиха преди около седмица, как ще повлияят на отбора? Имаше ли въобще начин да се стигне до някакъв компромис и тези опитни футболисти да останат? Това вече е факт. Остава само един мач до края на полусезона, така че приели сме го, момчета го приеха също. Вече това е история. Опитваме се да преодолеме проблемите, които имаме. Моментните и след зимната подготовка, живота и здраве, продължаваме напред. Има ли финансови проблеми, тъй като щом от това е дошъл този скандал, заради който близнаците Миневи и Хашев вече не са в отбора? Не, няма такова нещо. Всичко е нормално. Ще успеете ли да им намерите заместници? Или надявам се. Ние със сигурност съжаляваме. Първо бяхме подготвили мача по начин, по който да го спечелим. Не мога да не съм доволен от начина, по който изпълниха задачите си моите футболисти. Повторихме едно поведение наивно от гледна точка на футболната логика, волейки с 2 на 0, да желаем да се опитаме да вкараме трети гол и допуснахме по този начин пространство и възможност противника да изравни. Имаме лош късмет също. Първият гол стана през Светини рикошет нещастен, който топката остана в противников играч близо до вратата. През първата част като че ли не влязохте някак добре в матча, Царско село играше може би по-активно, дали може би защото са домакини? Така бяхме подготвили нашия матч, защото знаехме, че отбора на Царско село ще има повече владение на топката, ще има първоначален териториален натиск. Имаме по-скоростни изпълнители в предни позиции и се надявах да има пространства за тях, за да може да използваме техните качества. Попречиха ли условията тук като метеорологичните за видим по-хубав футбол днес? Те пречат на футбола. Не е нормално да се играе в този час и в такова време. Така че това е максимум, което може да се получи при тия климатични условия. По-спокойно ли е сега малко в Етър след последните няколко дни? Видяхме какво се случи ръководството на отбора. Бе тук Даниел Младенов обаче напусна. Ще успеете ли да излезете от тази мини-криза? Щеше да бъде по-спокойно, ако бяхме вземали това, което заслужавахме на този матч. Аз мисля, че нещата си идват в нормалното русло. Ръководството е близо до отбора вече. Футболистите го усещат. Разочарованието в момента е голямо в нашите редици. Надявам се да имаме възможност в малкото време, което има до последния матч, да дигнем самочувствието и настроението в футболистите, за да може да спечелим последния матч от преди празниците. Ще има ли големи промени през зимата? Голям брой текучество на футболисти и такива, които си тръгват?
или пък ще бъдат привлечени и има ли вече някаква идея за това? Това не е от моята компетенция, аз не мога да отговоря на този въпрос. Очаквате ли да останете за постоянно на поста? Има ли такъв вариант? Не. Бях помолен в тази ситуация след напускането на колегата Киров да води отбор за последни два мача.